Значи тук сме под Триглав, в Триглавски парк, Словения. Предполагам, че Триглав е точно тук отзаде. Слънчице. Леко. Ио! От Гросглокнер. Това е долината, от която дойдохме. Частният път. Така. Ей, тук трябва да е Гросглокнер горе, ама след малко ще стигнем и до там да го видим. Вау. Уникално. Само малко, да, времето е странно и боровете са сиви, което е супер странно. И ресторанта. Паркинга под Гросглокнер. Горе има някаква площадка. Това е езерото и върха. Отсреща. Ето го и върха. Вземе си дрони. Но това с камерата. Пътека или път, който след това е бастисан. Но е абсолютно уникат. Тук такава красота е. Езерото долу. За да ми липсва ми дрона.
видяхме го. Какво е това, бе? Бобър? Не е бобър. И някакво такова е. Прилича на бобър става опашка. Видра... Не знам. Бързък. По неговите си дела тръгнал на някъде. Малък Микишо. И сега вече не виждам другия. Значи от долината, върховете, татаратататата, серата, Гросглокнер, паркинга и тая хубаво отиваме към нея да видим какво е. Няма представа. Още се катериме. Здравей, Шладур! Здравей, красавечо! Мамо, кажи сладък. Ето ги другите. Тук са двойка и виж колко са отблизко вече. Его, опа, те са много. Големи сладури са факта. И копа точно Микишо от всекъде. Той е тук, чака ония горе на преградата. Точно под върха. Но са много бързи. И сладурко. Че с този зум не сме много добри. Искаш ли да те погалят? Не. Мислиш, че се охапели? Си му охапеш ли ти, сладурко малък? Изправи се, браво. Браво. Душичо малък. Вече сме на метър и нещо от него. Искам да си изправиш, бе, Шладурко. Това стъкленото, което въобще не знаем какво е. Стигнахме до него, но може би има и друг път към него. Чакай. Ян Сваровски. И ето сега. Много всичките върхове, долу паркинга, където бяхме. Чакай се, че... Много са сладки. Оле! Надали е пой това? Някаква любовна игра по-скоро. Много готино си. Паричката се вижда. Другия се включи. Издати звуци. Невероятно са. Паркинга отгоре, на който сме, ние сме едно ниво надолу, защото тук беше затворено. Той как се е качил, не знаем. И пак върховете. Страхотия. И куличката с многото самолети отгоре. Папка.
Папкаш, какво папкаш? Прилича на морков, да, не знам какво. Стомачето. Тя си Goodbye Grossglockner. Уникална красота беше. Grossglockner. Тук има много мармоти, снимащи мармоти. Мармота не се вижда добре. Влезна си в дупката. Видя ли да влезна в дупката? Това е долното езеро. И върховете от другата страна. А там трябва да е някакъв водопад явно. Това да гледаме. Вече се вижда нещо. Тук сега е доста замръзнало. И прощално Grossglockner за спомен. Продължаваме по пътя. Опа, лифтчета. Тук явно е ски зона. Това е рекичката, дето тук е водопада, който изпуснахме и не можахме да фанем катапулта. Яко. Тръгва и през тунела и това е сега. Какво да кажем? 2499 според това, 2500 казва. 77, Хоктор 2504. Ай, тук с палисадо можем. Иди. Снега. Ето прохода. Много яко. Че ще падна, аз съм с летните маратонки, късите гащи. Нека. Ето. Площадка наблюдателна. Да отидем до нея. Ошеметяваща. Кокерче. Елай, шведърко. Да.
Нека къде се качим и тук, значи. Тук някъде гледай, къде паднеш и тук. Слизаме според мен. Панорама. Не знам какъв проход беше. 2500. Няма да си изказвам, че се обърках вече за върховете. Обаче просто невероятно, ние оттам дойдохме. Оттам ще слезем след малко. Не, първо се качиме. Там горе, надявам се. Да. Там ще се качиме. А? Ние съм над това. Ние сме над него. Него тунела. Две 576 метра. Там. Топът е уникален тук. Просто не е истина. Не може да се разминеш. Някакъв кошмар е. Тесно, малко, странно, чупато и паваш. Това е паваш. Са завоите тук. Се вижда задния номер. Тук се разминават две коли, но не и кога. Так сме на някаква насрата на пътя. Бяхме горе, там отпреди. Там бяхме и там бяхме. Уникално. Мястото е космическо страхотно просто.
Пътя е космически. Гледките са зашеметяващи. Е, така изглежда пътя, като постоянно виси некъде. И това е пътя, по който дойдохме. Нагоре продължава същия стил. Шкоди лака. Върховете наоколо просто е направо е нещо невероятно. Но и така е през цялото време. Има още 30 км по него. Стигнахме до горския пояс на 1500 метра. Тук съвсем друго. Бяхме на 2570 ли беше, колко беше горе. Уникално. Много маняшко е тук. Тунел. Фелбертрал тунел. БНС. Свърши тунела. Ето тук голям. Много як. Не знам кой е този тунел. Обиколихме и тези върхове отгоре. Ако искаш. Излезнахме тук също 13,50. Уникално.